My name is Clark Gwynn. I serve as the general manager of the Seacrest Beach Hotel. Seacrest has been in business operating as a hotel for over 70 years. The hotel is located in the beautiful area of Cape Cod on Massachusetts, and it is one of the most unusual locations that you have on the Cape. We're one of the only hotels located directly on the water. Светослава, Пловдивски университет. В момента съм на Кейп Код, на място наречено Seacrest Beach Hotel. Това, което правя са закуски, особено навънка, на плажи, на басейна. Много е приятно с тази музика и с всичко. И просто чувствам се, че мога да бъда себе си, да се забавлявам, да си говоря с хората и те наистина го оценяват. Това ми харесва, че американците наистина го оценяват, че им обръщаш внимание, че им разказваш. Те винаги като ти прочитат името те питат откъде си, как си, защо си тук. Нямах проблеми. Обаче аз имах много добри менеджери, хора, които много ми помагаха с това нещо. Мисля, когато се стараеш и хората ти помагат. Seacrest е добър работодател. Определено имала съм много ситуации, в които е така, просто нещо се е случвало и съм искала да изкажа мнение и мнението ми е било чуто. Нещо, което аз наистина много високо оценявам, защото не навсякъде е така. Който иска втора работа, го съветвам да си потърси опори. Интервал от 1 до най-късно 30 май, защото след това вече Кейп Код е препълнен със студенти и много хора си търсят. Бях до Ниагара, беше много хубаво. След програмата отивам в Калифорния, в LA. И смятам да видя също така Лас Вегас, Гранд Кеньон и някои от другите така интересни места. Аз се казвам Севим Мусак, в Южно-Неофит Рилски, Благоевград. Сега работя в Seacrest. Тук съм за втори път. Pool Beach Attendant Supervisor. Работата ми общо взето се състои в това да се занимавам с гости, които имат някакъв проблем. Втората ми работа е в един ресторант, който се намира недалеч от тук. Не беше много трудно, защото мотелите е нещо, което определено е достъпно, но ако нямаш кола е малко по-трудно. След програмата, да, вече съм резервирала билет за Лас Вегас. За сега 3 дни, оттам може би към Майами. Аз препоръчах Seacrest миналата година. Броя на българите се увеличи многократно. Горещо препоръчвам Ориндж и наистина много търпеливи, много професионални и свършиха наистина страхотни неща за мене. И наистина смисъл, просто дори нямам думи да го опиша. We're excited about what we do here to Seacrest, as well as we are about the people that come here to participate in our efforts. We would love to be able to have you here.